25 години, 25 истории, свързани с професионалния опит на Агенция за превод и легализация ArteDoc. Да бъдеш първи не е лесно, но е необходимо някой път да скочиш в неизвестното, за да успееш. Какво има в предвид, ще ви разкажа в тази история. След приемането на България в Европейския съюз през 2007 година, Европейската комисия обяви конкурс за български доставчик към Европейския съюз. Той беше отворен конкурс към всички български агенции. Освен високото качество, което трябваше да защитим на тестове, имаше обаче едно условие, което спъна доста от българските агенции. И то беше финансова. Финансова гаранция за това, че ако допускаш грешки, ти ще търпиш финансови загуби. Гаранцията беше в огромен размер и много от агенциите се отказаха. Всъщност тогава ние решихме да скочим и теглихме този огромен кредит с големи лихви, които бяхме сигурни, че ще изпълним, тъй като подобрявахме непрекъснато процесите на работа. За процесите ще ви разкажа в друга история, но е факт, че ние вече 17 години сме един от основните доставчици на Европейската комисия и европейските институции към български език. Защото защитаваме както високото качество, така и високите им изисквания. От това печелят естествено и всички наши български клиенти, тъй като те получават качествени преводи при спазен договорен срок и запазена конфиденциалност на тяхната чувствителна фирмена информация. Аз съм Таня Карабашева и съм управляващ собственик на Агенция за превод и легализация ArteDoc.